Здравейте на всички от YouTube, аз съм Кросфар и тук с мене са Опето Херсини, т.е. в тяхния хоум сме естествено. И продължаваме с поредицата на къщи на играчите, понеже доста от играчите искат видео. И нека да се позабавляваме маничко, естествено. Има още няколко хоума, които трябва да проверя, но сега ще мина през първо този, който е на Опето Херсини. И така. Ами, нека да се поразходим. Хайде. Дай да видим какво ще ни покаже. Значи, тук мисля, че това е нещо като чест, румче. Тук не знам за какво е тази стая, всъщност. Тук се про... То не е стая. Я видим какво има горе. Всъщност има някакъв чест с айтеми. Сигурно иска да го продължат като хоум. Тук имат някаква ферма за Sugarcane. Тук... Всъщност това не го знам. Имат енчант... Не. Да бе, енчант рум, обаче не знам на колко може се енчантва. Я да видим. Я енчантим една брадва. Втори левел. Що така бе? Още не можа вече енчанта. Какво направих? Ага. Супер. Тук имат Netherwar ферма. И тук чест румчета и разни такива. Тук имат разни лампи. И тук имат украсен. Вау. Това е много яко между другото. Да. Вау, what? Тук в капан. Я видим. Добре, той иска на сама, ама на мен пак той ми хареса. На бомбеге. И той ли живее тук? Херсудни. Херсудени. Не са го написали как трябва. На Опето едно. Не бе, вземай без позволение. Ми, аз няма да вземам, само ще бъркам. Няма нищо. И кога да вземам тогава без послужение? Под найем, един ден, one leg. What? Много скъпо е. Добре, добре. Всъщност той е нещо като... като бунгала. И всъщност може да си ги наемаш под найем. Ей, каква идея се сетих? Правите се язовирче. И около нея бунгала. И примерно от всяка има места, пръвно къде да си палиш огънче, да... Много интересно ще стане, между другото, ако иска някой от вас, който може да строи хубаво, да го направи. Специален клип ще направи за това. О, това е трофи рума. Много яко. Да, доста се е поиграл тук из някои сайте да са украсени и тем подобни неща. Тук фул сайти ми някакви. Добре. Тук имат кактус ферма. Да не се обучим само. Да, хопърите бяхме ги позволили, ето че ги ползват. Правят стъкла. Добре. Стъкла ли правят? Май да. И... Вот. От тук насам ли? Той има и друга стая. Я да видим. Какво става тук? Ето направо много голям този хоум. Тук фермичка, тук... Ехе, и тук нагоре продължава. Вау. Тренировъчна зала за трениране за евента. Това е нещо като джъмп. Обаче тук трябва да се внимава. Оп! Така. Тук не успяхме. Я да им хирсинето. Добре, и той падна. Я да им насам. А ти пък какво ще е? Я си мой заса. Затвор, да. Добре. Да взема да го ползвам, когато... Всъщност Опето и Херсини, когато правят някакъв проблем в чата, ще ги слагам в затвора. И то с техния, разбираш.
Добре, нещо друго има ли? Друго? Има ли друго, бе? Тук май не бях гледал много. Той за какво е? Тук нещо интересно е. А, да, тук бяхме. А тук насам? Да. Добре. Еми, след мъничко ще продължим с останалите хомове. Нека да им дадем награда. Те колко са? Да, това е. Ай, ще им дам и брадвата. Чакай да им поставим тук честа. И ще им сложим някаква награда, която всъщност ще е от бедрок. 32 бедрок примерно. Ще си 4 голденки, за да може да хапват и примерно... Не знам, може би... Между другото след този клип ще кача и видео как игра промо код Modern Warfare 2-ката, той Call of Duty. И игра мултиплеер с метака, т.е. GLBG и един авер. И... Там е много интересно, така късички видеота не са много дълги за гледане, така че ще бъде идеално. И е много яко, много се бием там. Стара игра е Modern Warfare, но пък двойката и тя е интересна и все още я играят хора. Безплатно е, може да се кракнете. Я не знам какво да ги енчантним. Що не ги направим Unbreaking? Така. Айде две. Нека да им дадем награда, защото хома, който са направили всъщност е доста голям, обширен и може да се вървиш без проблеми, не знам, кеф има. Опа. Така. Да им сложим, ай, тая брада ще я махнем. Опа. Файер 2, какво направих? И сега, нека да им оставим айтемите. Ей така. Достатъчна награда за тях. Ето, благодарят. И продължаваме с следващия хом след мъничко. Продължавам с следващия хом на May, I'm God и Hell It's Me. Всъщност, не знам кой от тримата е строял, но мисля, че най-много May. Момичето е страва. Нека тя да води. Сега, това е PvP арена, нещо такова. На мен този хом ми хареса, понеже целият е направен от дърво. И нещо като тунелчета, така по-завъртяно. Абе, интересно е, общо взето. Има красиви стаи, малко ще ги видим. Да, малко трудно да се изкачим тук. Тук има enchanting table. Това е Africa Zone. Добре. Тук е... А, тук има спаунер. Да, това също е интересно. А тук насам... Да, хубаво като си избирате хом да има и спаунер. Тук имат рум, който е украсен доста и е яко. Уау, тук имат някаква стая. Това е... Как са ги донесли? Аха, ето откъде. Разбирам. Хитро. Точно както повечето трябва да правят, казвам, нали, да си закарат мобове, примерно, и да ги гледат. И така и те са направили. Само, че... Няма нищо. Така. Кое друго всъщност трябва да видим? Тук има wardrobe. Wardrobe. Не знам защо дробе, може би дроп с... Пи накрая, не знам дробя дали трябва да е, не съм убеден. О, я да направим една снимка тук. Айде да гледа сам. А, така. Яко. Между другото, много яко е направено тук, мен кефи.
Има още, които трябва да се запълват с нови играчи, които ще бъдат убити явно. И... оха. И това е яко просто. Да. Да видим ли друго. О, има подземен етаж някъде. А, това е Potion Room. Уху. Всичко е пълно. И чака да бъдат направени разни пошенки. Добре. Тук има някакъв чест празен. Я да има ли нещо друго, не съм убеден дали има обаче. Аха. Вау. Това е нещо като Furnace Room, всъщност изглежда как, пак като за украса. Може би скоро ще бъде нещо различно и така. Хм. Не знам това ли е. Добре. Изглежда само това. Да. Ами радва се много, че видях хома ви. Сега. Нека да им дадем малко бедрок. Две голденки. И както обикновено армори за PvP. Но ще им ги дам в инвентарите. Не знам, мисля, че... мисля, че не, само мисля, че AMG-ът и Мей. Даже основно Мей. Да. Така и предполагах, не е строял той. Така. Чант. Е, така айтем ще им дадим. Но Unbreaking няма да им слагам. За сега. То за сега, т.е. няма да е. Слагам на Me и на I'm God. Готово. И след мъничко продължаваме с останалите хомове. Така, продължаваме с хома на Цезарчо. Хома ли? Всъщност, това е най-голяма лъжа, мои си момчета. Всъщност, това е просто прекрасно. Значи, доста се е подрудило момчето. Значи, преди точно около 2-3 седмици му обещах, че да снима видео. И ще бъде някъде скоро време. Минаха 2-3 седмици сезон, но през това време му казах да направя още неща по Хома в скоби, защото това е един прекрасен остров и просто нямам думи. В момента остров да го кажа, в една къщичка сме, разбира се, от острова. И нека... нека пак да кажат хай, защото го направих на част и това видео. И така. Ето вижте какво става. Просто е уникален остров. Има всичко. Мъшрум остров, така ли. Просто е уникален. И тук нека да поразгледаме. Тук тия често е трябва да ги дръпнем някъде. Да. А тук насам. Добре, яко. Нека той да ни води. Значи, тук. Това не знам също. Има бял-зелен-червено знаме на България, естествено. И тук надолу е някакъв рум за честове. Тук пише, това е Гошо. Добре. Добре. Това не е един прекрасен остров. Трудно е да намериш такъв остров, всъщност. Или да е лесно, трудно е да го опазиш. Това е... интересното всъщност най-вече, че все още островът е жив. И... това тук не знам какво трябва да е. А, това е Трофи Рум. Да. Много интересно. Дупка за глави. Да. Нека да видим другото. Това тук... много камикадзе. Това тук... добре, как се влиза вътре? Има ли начин да се влезе? Май няма. Трябва да направиш пич. Яко, какво да ви кажа. Не мога да вляза? Мога. Са по-разходя малко. И добре, нека да видим другото. Хайде, води. Това пък какво е?
Честрум, добре. Но това е... Не знам какъв честрум е това. Това тук отзад е много тъпо, но той ще го прави. Това е добре дошли в вила Алпина. Нека да разгледаме Алпина Валила. Добре, бачо. Тук що така? Как да го направим? Ей, голяма си нинджа. Омага. Не бе, не дей са... Гледай го сега. Тука? А, е така става. Тук имаме изглед към морето. А това там не знам сега какво е. Ледена... А, да, той е ледена парзалка. Той беше казал. Я да я видим. Нямам търпение да я опитам. Водна парзалка, водна парзалка. И аз пак ледена парзалка. Нищо общо, ама, нали? Вау. Яко. Добре, я видим какво друго има. Води, води, води. Уха. Това е... Това е... Не знам точно какво е. Еха. Всъщност тук има... Тук няма да е описание. Добре. Това виждам, че всъщност... Извинете. Това трябва да е Staff Room. Нали? Всъщност това трябва да е Staff Room. Значи тук има Ставрон, т.е. екипа на сървъра и той го обозначил с табели и стендове. Така, тук имаме Crossfire BG. Мисля, че знаете кой е. Crossfire, нали. Тук е Soulmatch, тук е Фокса, тук е Килоби, Миромазона, Сома, Миросома, Simply BG и Удакис. Миро Сома и Удакис са нови хелпъри. И... Чакайте да се повъзикаме тук. Добре, ние със Семпли сме тук. Е, жалко, че го няма Сома. Ела, виж нещо яко. Фокс, бандита. А, той го отрепал. Ама, трябва го щупя. Добре. Разбирам. Може пък от някъде друге да е взел каската, ама предполагам, той го бил, може би. Не знам. Цезар Чарви. До ау, what? Аз пък за който идох чак тук горе, аз чуя къде съм. Остров Билд бай Тонисто ан Цезарчо. Значи Тонисто и Цезарчо са онарите на този остров. За сега, освен ако някой не ги огрифа. И нищо лошо ни казвам, ама общо взето така става. Нали? Все пак е хардкор PvP, не ми се оплаквайте, че някой е бил грифнат и не знам си какво. Даже има много случаи, когато преди да заснима видео на някой холма, той вече е изгрифан. А това тук горе е супер якото. И е сложил яки сте такова. Стенят голес и които всъщност изглеждат доста яко лилаво, а пък тук има някой празе и това е what the fuck. Are you fucking serious? Ти за мене. За мене са, нали? Е, що ги пребравя, брат? Е, 64 годинки и то легендари. Добре. Виждаме Фокс Лов. Тук. Ела, къде си? Бум! Хучня! Фел... Че... Ще стане лошо тук. Това е яко рум. Рум, викам. Нещо като бунгалче. Дадох ви идея на по-предната къща. Какво да направите с бунгала. А язовирче с бунгала ще бъде яко. Под найем. Пинг! Ама нали така като за украс. За крос.
Мерси, я не какво има на тази книга. Enchantbook, Knockback 2. Добре. Маса, маса. Дай нататък. Ви ти ли? Добре. Добре. И те, ще скъсам. И аз. Ема, не пускам рад. Не пускам. Те, нека да оставим награда на Тони 100. А, това какво е така? Да. Чак двамата. Добре. Мисля, че заслужават повече от той, което трябва. Опа, не. Мой са. Не сега. Така. Заслужава стак бедрок. И нека да оставя по един армор. Чант, протекшн 4. Трак. И... Адбрейдинг двойка ще им оставя. Няма да преувеличаваме с айтемите. Четири. Така. Ето така. И нека да им оставим. Те вече си ги разделят после. Надявам се, освен ако Цезар Чу не избяга. Ама с такъв холм не ми се вярва да избяга. Като гледам, за да се държи горе в честа, 64 Legendary Apple Key там. Да знае някой, ако стигне в този остров някога, да се качи първо и там горе да провери какво има. Ама, за да се оставя в честа толкова с Golden Key и... Не знам в Ender честа какво има просто. Ама няма да гледам сега. Те. Ами, надявам се да ви е харесал клипа. След мъничко ще има евент от 20 часа. Днеска сме събота. И се надявам да се абонирате за чанела ми и да споделите видеото, нали, естествено да следите и чанела. Това беше чао. Кажете чао на YouTube. Да, прибързах с чаото, ама нали, нека и те да ви кажат първо. О, да, мерси. Окей, чао.